Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Gplay TV, а аз съм тук с един монитор на ASRock, за който ще си поговорим днес. Това са моите първи впечатления за този монитор и като цяло не очаквах, че бранд като ASRock е започнал да прави монитори. Но ето, че Gplay BG ме изненадаха с това и днес ще разгледаме този монитор, който всъщност е 27-инчов, Full HD, IPS монитор, има HDR, има 165 Hz опреснителна способност и какво ли още не е? Ще ви покажа какви са му портовете, тук ще си поговорим дали 27 инча е окей за Full HD, дали виждаме пикселите, какви са ми впечатленията, ще подсъкам след малко на него и в общи линии ще разгледаме ASRock. Не очаквах наистина, че този бранд ще се насочи към правенето на монитори, но ето, че и това се случва и всъщност имаме така доста приятни характеристики от това, което ви казах до момента и всъщност една доста адекватна цена към това. Около 450 лева към момента на записване на видеото се продава този монитор и това е без промокод, така че може да се вика и повече да намалите от тази цена. Та, какво имаме отзад? Всъщност в упаковката имате освен захранващия кабел, имаме един HDMI и един DisplayPort. Отзад монитора има един DisplayPort и два HDMI-а, има и 3,5 мм аудио жак. Така, преди да започна да тествам по-сериозно монитора и след това ще ви споделя моите първи впечатления от него, искам да обърна внимание на така наречения on-screen дисплей или нещо, което се появява тук, когато ние разцъкаме отзад копчета. Нещо, което и Праз забеляза моментално. Отзад са 5 копчета са направили, които трябва да използвате, не някакъв джойстик, както на повечето монитори. Вече се прави, което е 6 пъти по-удобно. Тук трябва да всеки път да нацелвате, да се опитвате да си спомните кой бутон натискате. Ето, при нас в момента сега имаме тук HDMI, не знам си какво, Changing OSD Settings, не знам кое да натисна, не знам кое е Yes, не знам кое е No. И така малко е филм, но такъв е типа. Значи първото е Input, имаме, както ви казах, два HDMI и един DisplayPort. И ето го, какво нагали котки отзад. Мале, колко е готино това котница, Кико играе Hogwarts Legacy. Той е някаква пантера, леопард по-скоро, така. Ето го основното меню. Адски неудобно е, бате. Адски неудобно е, като си с такива копчета, защото не знам кое трябва да натисна. Така, с тия сменяме нагоре и надолу. Имаме, от тук може да контролираме контраст, всичките други щуротики, виждате ниво на осветеност, имаме температурата на цвета, онскрин дисплея къде да се намира и други настройки. Нямаме някакви супер впечатляващи настройки тук, всичко е някакво напълно стандартно. И това е, да, най-общо казано за този on-screen дисплей. Често казано, на мен ми се иска да бъде с едно джойстик, ще е много по-лесно. Сега, нека да си поиграем малко с този монитор. Виждате му каква е стойката, интересна позиция има. Не съм ви показал на къде и как може да се движи. Всъщност можете да го движите ето така, наляво, надясно. Можете да го движите така. Но нямате движение нагоре или надолу от тази стойка. Тоест не можете да го вдигнете по-нагоре. Ако искате да вдигнете монитора по-нагоре, ще трябва да го поставите върху нещо. Самата стойка не е никак малка. Виждате, доста голямо е това нещо. Взема място на вашето бюро, тоест това нещо трябва да го имате в предвид. От задната страна имаме стенци, има дупчица, която може да използвате за по-добър менеджмент на кабелите. И така, това са ми впечатленията от неговият външен вид. Всъщност, нещо друго, нека да поговорим малко за рамката. Рамката изглежда супер, супер тънка, но всъщност е, може би, дори повече от половин сантиметър, тъй като виждате откъде реално започва екрана. От долната страна също е немалка. Така че да, видимо, когато монитора е изключен, изглежда с много тънка рамка, но всъщност като го пуснете не е чак толкова тънка. Ясно е, че тук или там трябва да се отреже, за да може да се постигне такава добра цена и толкова готини характеристики. Но да, нека малко по-сериозно да подсъкам някакви игрички, да поразгледам цветовете на монитора, да се вгледам така отблизко в него, да ви споделя това нещо за пикселите и други разни мои впечатления в
следващите секунди и минути на видеото. И така, уважаеми зрители, разцъках малко игрички, разгледах монитора отблизко и съм готов да ви споделя моите първи впечатления, които създадох в рамките на, може би, половин час ползване на монитора. Искам да ви кажа, че цветовете са доста акуратни, изглеждат много адекватни, IPS панела е много добър, в момента гледам монитора отстрани и изглежда много добре. Обикновено HDR-а, когато е в по-ниските цени, не е, в смисъл в по-ниските класове, не бих казал, че е окей, по-скоро е като чекбокс HDR, все едно да се каже, че има HDR, но всъщност да го няма. Но всъщност тук в местата, в които го пробвах, наистина ми хареса как се представя монитора. Нямам никакви оплаквания от гледна точка на пикселите, гледах го отблизко, играх се с разни тестове. Тоест, имате абсолютно адекватен монитор, който много бързо реагира, имаме една милисекунда време за реакция, не в абсолютно всички обстоятелства, нали? Но определено не е бавен, много бързо реагира, много добре работи и бих казал, че за цената, за която идва, е напълно задоволителен монитор. Единственото нещо, което ми направи впечатление и не ми хареса, беше това, че не можем да го вдигаме или да го сваляме от стойката му. Но като се замисля, тези екстри обикновено идват в малко по-скъпите монитори или ако не в по-скъпите, то не в монитори, които имат такива екстри, каквито има този. Така че бих казал, че AES ROG са тръгнали определено в правилната посока. Да, може би ми се искал да бъде още по-ярък, но все пак отново се връщам към това каква е неговата цена. Самият монитор се представя много добре. Второто нещо, което така също не ми допада и то отново е от гледна точка на дизайна, са копчетата, за които ви споделих по-рано, но пък един път настроите ли ги няма да ги пипате, дето се вика, така че не е някаква болка за умиране. Та, моите генерални впечатления са за този монитор, че за тази цена е наистина много добро предложение. Ако пък поради някаква причина бъде намален в GPlay.bg, е още по-така сигурна причина да го имате в предвид, ако търсите такъв тип монитор. Аз обикновено не насочвам хората да си взимат 27-инчови Full HD-та, тъй като наситеността на пикселите не е толкова голяма, защото е по-голям екрана, но тук в нещата, в които го пробвах, това не ми направи впечатление, така че определено е наистина едно доста добро предложение. Интересно ми е да видя AES ROG те първа къде ще се развиват в света на мониторите. Определено не знам дали това е един от първите им монитори, тъй като те първа се запознавам с техния бранд, но определено смятам, че се справили добре. Ако вие нещо не сте разбрали или нещо не ви е станало ясно от гледна точка на монитора, задайте вашия въпрос долу в коментарите. Ще се радвам аз или някой от колегите да ви отговорят. Ако пък ви е харесало видеото, цъкнете по едно лайк, че разбира се, последвайте Gplay TV и мен в социалните мрежи. И да, ще се видим скоро в поредното първи впечатление, ревю, тест на поредната интересна и готина джаджа. Днес разгледахме 27-инчовият Full HD 165 Hz IPS екран на AES ROG, който наистина идва на една доста приятна цена. Това от мен, машини. Чао-чао и всичко най-най.